На своя първи рожден ден рубриката на Светска вълна върна спомените за златните години на вариетето. На подиума в известен варненски клуб пробляснаха поп-певици и джаз изпълнители, а легендата на вариететното изкуство Жоро Степа изигра неповторимите си стъпки. Много е важно да има такава рубрика, понеже духовно замира живота в всички градове, не само във Варна. Варна е огледалото на туризма през лятото, летния сезон. И е хубаво да има, да отразява всички събития. Това може би ще повдигне духа не само на варненци, а още на цялата нация. Много се радвам, че съм част от това събитие, че рубриката е на една година. Много се радвам, че това нещо го има в града, защото е безкрайно необходимо. Всички хора, които творят нещо, те го правят за останалите. И ние много искаме нещата ни да стигат до публиката. Под звуците на Родопска гайда певицата Христина Кателиева изпълни на живо космическата песен "Излела е Делю Хайдутин". Акцент в светското събитие и много настроение внесоха красавици на модно дефиле, което представи винтидж тенденциите за пролет-лято 2016. На празник като на празник имаше томбола с награди, видеопожелания от приятели на рубриката от други градове и даже от чужбина. На финала, по традиция и светски протокол, беше разрязана празничната торта. Както се казва в такива случаи, честит рожден ден и на добър час!